Стоя тук в Аутсбург и усещам как времето сякаш спира. Този град носи тежестта на векове и в същото време топлината на хора, които го обичат. Камъните под краката ми са свидетели на стотици истории, а въздухът ухае на история и уют. Всеки ъгъл крие тайна, всяка улица те кара да забавиш стъпката и да се загледаш. Това не е просто град. Това е място, което те кара да искаш да останеш още малко. Аугсбург е един от най-старите градове в Германия с история над 2000 години. Стария град впечатлява с богата архитектура от Ренесанса и барока. Тук има внушителни дворци, църкви и фонтани, които са запазени в оригинален вид. Центърът е пешеходна зона, пълна с малки магазини, кафенета и ресторанти, където можеш да опиташ традиционна баварска кухня. Градът е известен и със своята уникална система от канали и водни мелници, които са част от световното културно наследство на ЮНЕСКО. Разходка и Стария град е като пътуване през времето, съчетано с модерния комфорт и оживена градска атмосфера. Днес обиколката ни из Стария град ще започне от уличката Ана Страше. Това е централната, където се намират интересни исторически сгради, а отдолу по тях има различни заведения, бутикови магазини, както и много хубави аутлети за дрехи на много достъпни цени. Ана Страше е една от най-оживените улици в Стария град на Аутсбург. Днес е пешеходна зона, но в миналото е била важна търговска артерия, свързваща различни части на града. Разхождайки се тук, усещаш едновременно динамиката на съвремието и пулса на историята. От двете страни ще видиш както модерни магазини и уютни кафенета, така и старинни фасади, които пазят духа на миналото. Една от най-значимите сгради тук е църквата Света Ана, основана още през 14 век. Тя не е просто религиозен храм, в нея се намира фамилната капела на Фугерите, една от най-влиятелните банкерски династии в Европа. Интересното е, че точно тук Мартин Лутер е отсядал по време на своите реформи, което превръща мястото в истински исторически кръстопът. Ана Страше е не просто улица за разходка. Това е място, където можеш да усетиш духа на Аугсбург, град, в който търговията, изкуството и историята вървят ръка за ръка. Вече се намирам и пред най-голямата катедрала в Аугсбург. И аз винаги съм казвал, че ако не посетиш поне един от храмовете в града, това означава, че ти не си усетил истинския дух на самия град. Църквата е доста уникална по размери, също така е много красива. Не съм виждал до сега такъв тип, малко смесица между катедрала, някой замък, дворец. Хареса ми отвънка, но нека да влезем и отвътре да я разгледаме. Аугсбургер дом е една от най-значимите и внушителни катедрали в Южна Германия. Със своята богата история, датираща от 11 век, тази готическа и романска църква е духовното сърце на града и впечатлява с внушителната си архитектура и красивите си витражи. Вътре ще откриете уникални произведения на религиозното изкуство, включително олтарни образи и древни фрески, които разказват истории от миналото. Особено впечатляващ е големият орган и гробницата на светия унгарийски крал Ласло, която придава допълнителна историческа тежест. Аугсбургер дом не е само място за богослужения, а и културен център, който привлича туристи и ценители на изкуството от цял свят. Посещението му е възможност да се докоснете до вековна духовност и архитектурна красота, които остават в сърцето дълго след напускането на сградата.
Време е за студена бира, кратка почивка, да хапнем и да презаредим батериите. Седнах в една много интересна малка пивоварна. Ще изпиша някъде отгоре точното име какво е, защото абсурд с този немски да го произнеса. И както те има долу под самата пивоварна ресторант и погледнете какво си взех. Това е тяхната картофена баварска салатка. Също така тук имам кисело зеле, наденички и разбира се бира, нали? Накъде без бирата, когато си в Германия. Обзалагам се, че тук тази седмица ще приям от наденички, но поне веднъж годишно само пътувам до Германия. Да пробвам първо наденичките. От червените са, не са от белите нюрнбергските. Много са вкусни. Леко пикантни. Много ми допаднаха. И са на грил. А сега да го опитаме това кисело зеле. Да на 35 градуса навънка. Ще бъде малко тежечко, ама хубаво е киселото зеле. Много е меко. Буквално когато го сложиш в устата ти се разтапя. И разбира се салатката. Аз трябваше няма да почна, де. Уникална е. Салатата баварската, която е с оцет, много ми харесва. На места може да откриете и с горчица, но аз на нея не съм и много фен, защото не обичам горчицата. Така че хапвам, презареждам батериите и продължаваме. В сърцето на Аугсбург се намира впечатляващият бароков дворец Шецлер Палас, една от най-красивите и запазени аристократични сгради в цяла Южна Германия. Построен е през 18 век за богатия банкер Бенедикт Адам Либик и е истински шедьовър на рококо архитектурата. Макар и да не е дворец в класическия смисъл като кралска резиденция, сградата е доста внушителна. Разполага с пищни салони, изящни зали и великолепна стълбищна клетка, декорирана с златни орнаменти и стенописи. Най-впечатляващото помещение в Шацлер Палас е така наречената бална зала в стил рококо, която се счита за една от най-красивите зали от този период в Германия. Нейната дължина е цели 32 метра с високи огледала, кристални полулеи и фрески по тавана, просто спиращи дъха. Дворецът приотява и няколко художествени колекции, сред които и германската барокова галерия, както и една от най-значимите частни колекции на старинни рисунки и гравюри в страната – графическата колекция на фондация Халбройх. Освен това, тук може да се види и част от колекцията на Държавната галерия Аугсбург, която включва картини на художници като Ханс Холбайн, Лукас Кранах и Франциска фон Ройтен. Шацлер Палас не е просто музей, а място, което пренася посетителите няколко века назад, във време на изтънченост, богатство и културен разцвет. Ако обичате изкуството, историята и внушителните интериори, това място определено ще ви впечатли. До сега съм доста приятно изненадан от Аугсбург. Много ми наподобява на Мюнхен, само че в по-малкия му вариант, както и тук Лудница. Както виждате, няма. Доста е по-малък града и е доста по-спокойно, защото докато си в Мюнхен на центъра, там буквално не можеш да се разминеш от тълпи. Ако случайно посещавате Бавария, съветвам ви елате. Само на 30 минути път с влака се намира Аугсбург от Мюнхен и се заслужава да отделите поне един ден на това прекрасно баварско място. Време е да се разходим по Максимилиан Штрасе, която е една от най-красивите исторически значими улици в Аугсбург. Тя свързва централния площад на града с величествената църква Свети Ултрих и Афра и е дом на много впечатляващи сгради, които отразяват богатата история на града. Улицата е известна с великолепните си дворци и палати, включително известните сгради на фамилията Фугер, една от най-влиятелните банкови династии в Европа през Ренесанса. Тук ще видите и 3 внушителни фонтана – Аугустус, Меркур и Херкулес,
които символизират различни социални групи и са сред най-известните паметници на улицата. Максимилиан Штрасе не е просто място за разходка или пазаруване, тя е жив музей под открито небе, където всеки камък носи история, а всяка фасада разказва своята история за богатство, власт и култура. Разходката по тази улица ви пренася през векове и ви дава възможност да почувствате духа на Аугсбург по един неповторим начин. И разбира се, време е за подаръци, на къде без тях. Погледнете какви интересни магнитчета има тук. И ето магнитчетата, които купих, които без тях, разбира се, не можем. Това е едното, е такова. И така се върти. Следващото, което купих е... Впрочем, това най-много ми харесва, ще е най-изчистено. Сърчце. И третото магнитче, този път по-скромно с подаръците, но само 3 ми трябват. Ето е такова с термометър, пише Аугсбург и тук има някакви висулки. Но бих казал, че магнитите в Германия са доста скъпи. 16 евро и 85 цента излязоха тези трите магнита. И бих казал, че това не са и едни от най-скъпите. Социалният комплекс Фугерей в Аугсбург е едно доста интересно място. Това е квартал на над 500 години, който още във времето е бил създаден точно за бедните хора. Тук наема, и то годишния, не месечният, е само 88 цента. Разбира се, за да кандидатстваш за такова жилище, трябва да си беден, да нямаш никакви кредити. Също така трябва да си католик, както и да се молиш поне по 3 пъти на ден. Разбира се, има със сигурност и някакви други дребни изисквания, но тук няма да влизаме в подробности с тях. От тогава, още от преди 500 години, до ден днешен наема не се е променил. В момента той е и малко като музей за туристите и разбира се има вход за нас от 8 евро, но той е точно за да покрие разходите на комплекса. Вие представяте ли си? 500 години това нещо да не е променено и наистина хората да мислят и за бедните. Фугерей в Аугсбург е най-старата социална жилищна общност в света и уникален пример за ранна форма на социално жилищно строителство. Основан е през 1521 година от Якоб Фугер, член на една от най-богатите и влиятелни банкерски фамилии в Европа. Идеята за този проект е била проста, но революционна за времето си. Да се създаде място, където нуждаещите се граждани на града да могат да живеят на символичен наем и в достойни условия. Комплексът се състои от около 67 малки къщи, построени в традиционен стил, подредени около тесни улички и вътрешни дворове. Това е своеобразен квартал с огради, който е запазил архитектурния си вид и дух от 16 век до днес. Централно място в Фугерей заема малка църква, която е била и основна духовен център на общността. Жителите на Фугерей заплащат изключително нисък наем, само 88 цента годишно, което е фиксирана стойност още от основаването на комплекса. Това се прави в цел да се гарантира, че тези, които наистина имат нужда, могат да живеят тук без да изпитват финансово затруднение. В замяна на това обаче има строги условия. Наемателите трябва да бъдат католици, граждани на Аугсбург и да имат добра репутация. Така се поддържа стабилност и ред в общността. Фугерей не е просто музей на социалната история, това е жив квартал, в който и днес живеят хора. Той е също така популярна туристическа дестинация, където посетителите могат да се разходят и старите улички, да разгледат музея и да усетят духа на една 500 годишна традиция. И за финал, приятели, вече от тази жега си казах, не мога повече, ще се взема един аперол шприц. Аз останах доста изненадан и от този квартал, в който жилищата са само по 1 евро на година.
Разбира се, тук живеят бедните хора, което не е хубаво, че са бедни, но в крайна сметка пожелавам им на тях да преуспеят занапред. Но иначе буквално живеят в един приказен рай, поне на външен вид. И това, разбира се, приятели, беше финала на днешното видео. Надявам се да ви е харесало и ако е така, не забравяйте да се абонирате за канала ми Скам Банката, за да не пропуснете нито едно. Следващата седмица, разбира се, видеята от Бавария продължават и ще посета Аугсбургския зоопарк, който е малко по-специален от другите в Германия, но защо е така, ще разберете в следващото видео. Обичам ви и до следващата неделя.